Здравейте, приятели и фенове на интериорния дизайн! Аз съм Мира Михайлова и съм основател на студио Милиори Дизайн, което вече 14 години проектира, планира и обзавежда различни по вид и функция помещения, жилища, офиси и обществени сгради. Повече за нашата работа може да откриете на уебсайта ни milioridesign.bg. Приветствам ви с добре дошли в рубриката ни "Скрития потенциал на малките жилища", където ще отговорим на следните въпроси. Как да оптимизираме ограничените пространства, така че да ни служат по-добре? Как да разпределим умело наличните помещения, които заварваме? Как да откраднем повече място за съхранение? Как да организираме функционално входните пространства? И как да извлечем максимума от мокрите и санитарни помещения? Ще ви запознаем с подробности и примери от нашата работа, ще споделим опита си с вас, който сме натрупвали във всички тези години, като по този начин ще ви дадем шанс да ви се роди в главата идея за по-доброто разпределение и на вашето жилище. В този епизод ще видите проекта Овера, за който ще ви разкажем. Как разпределихме наличното пространство, зонирахме елегантно и постигнахме баланс като функция и естетика. Ще ви разкажем за скритите и невидими пространства за съхранение. Как направихме двойна функцията на зона килер. Как си откраднахме допълнителна площ и увеличихме антрето, без да повлияем негативно на останалите помещения. Как планирахме умело банята. Ще разгледаме тези предизвикателства в апартамент с чиста жилищна площ от 52 квадратни метра, състоящо се от дневна, спалня, баня, килер и антре. Жилището се намира в комплекса Овера, град Пловдив. Недостатъците, които открихме през съществуващото ни предоставено ни разпределение, бяха следните. Малка и недостатъчна като работен плод кухня. Неприветливо антре, което е изключително важно при планирането, защото това е визитката на нашия дом. Тясен и в същото време видим килер, труден за подредба. Достатъчно голяма, но недобре планирана баня. Разгледахме плана на жилището, анализирахме заварените спецификации, конструктивни елементи, вертикални щрангове, комини за бъдещо присъединяване и открихме детайли, които бихме могли да подобрим. Жилището е добре разпределено и нашата намеса в случая ще бъде свързана повече с оптимизация на пространството, отколкото с преразпределението му. Имаме достатъчно площ, в която да разгърнем кухнята, да обособим трапезна маса за 4-5 човека и в същото време да запазим големината на дивана. В спалнята открихме малка зона от пространството й, която е абсолютно ненужна и с премахването й няма да нарушим нито мястото за съхранение, нито визията на тази стая. В същото време с този почти 1 квадрат може да увеличим площта на антрето. Възможности за разпределение на килера имаме, защото в тази зона откриваме вертикален щранг, към който може да присъединим обратната вода на пералнята и конденза от възвратния клапан на бъдещо поставения ни тук бойлер. Така ще освободим банята от заложения в нея и така дразнищни видим бойлер. Решихме да отстраним част от зидовете в това жилище и това, което предложихме на клиента е следното. Изграждаме нова стеничка с подход към спалнята, която да равни с гардероба. В същото време този 1 квадратен метър го усвояваме и го присъединяваме към зона антре. Затваряме подхода към килера с декоративна стъклена врата, която ще стане в последствие част от декорацията на стената. Вътре позиционираме пералня, сушилня,
хоризонтален бойлер и в същото време обособяваме отворен гардероб, който ще съхранява връхните дрехи и обувки на бъдещия ползвател. Разширяваме кухненската мебел, като правим трапезната маса част от нея и по този начин даваме опция за допълнителното й приложение в моменти, когато сме се развихрили в кулинарията и ни трябва още работен плод. Спалнята си остава така добре разпределена и без площта, която й отнехме. Единственото нещо, което добавихме тук, е тоалетка, пак с двойна функция, която може да се ползва и за работно място при работа от вкъщи. Изграждаме куфар от гипсокартон в зоната на банята, който ще ни служи за да вградим смесителя по душовата зона и в последствие за естетическата му визия, създавайки симетрия, която ще коментираме в идейната концепция на това жилище. В изграждането на идейната концепция наблегнахме на основни цветове, придавайки мекота и уют с дървесни структури и закачливи елементи и тапети като стенни облицовки. Белият цвят и огледалните повърхности допринасят за визуалния обем на пространството. Обособихме пространство за съхранение на малки домакински уреди и планирахме кухненската мебел, като се придържахме към правилното функционално разпределение. Направихме функцията на трапезната маса двойна, като стана част от кухненската мебел и може да се използва при необходимост и като работен плод. С позиционирането на магнитната шина като вид на осветление успяхме да зонираме част трапезария и част дневна. Така постигнахме и мекия преход от кухненската мебел към дивана. С примахването на вратата и част от стената между антре и дневна се отвори пространство, увеличихме визуално обема и на антрето, и на дневната. Декорирахме входното пространство с всичко необходимо, от което се нуждаят обитателите на този дом. Отделихме килера с стъклена врата, като по този начин той стана част от декорацията на стената. Обединихме функцията му с място за съхранение на външни дрехи и обувки. Килер и дрежник в едно. Така организирахме допустимия хаос. Всичко си е на мястото. Увеличихме височината на вратите в това жилище с цел да придадем визуално по-голям обем. Декорирахме съответно с по-различни дръжки, дизайнерска серия, които подчертават линейните елементи в този дом и удължават допълнително вратите. Отнетата площ от спалнята не се отрази на това помещение по никакъв начин. Декорирахме с акцентната препратка и поместихме тоалетка, гардероб и достатъчно голямо легло за този мащаб апартамент. Отново двойната функция на плота като тоалетка и хоум офис позиционирахме пред прозореца. Мокрото помещение направихме по-удобно като функция, като изградихме допълнителен куфар от гипсокартон за постигане на симетрия и в същото време, за да може да вградим смесителя. Така обединихме добрата функция с оптимизацията на пространството, съвременна прецизност, вдъхновена със стил. Намирате ли прилика между идейната концепция на това жилище и нашия талисман Дизи? И двете са в основни цветове, присъстващи бяло и черно. Оптимизацията на пространството на малките жилища не е лесна задача, защото се съобразяваме с възможностите на жилището, с желанията и нуждите на клиента. В този епизод ви показахме как елегантно зонирахме дневната и трапезарията, използвайки осветително тяло тип шина, и така постигнахме един баланс между функция и естетика. Дадохме ви идея за скритите пространства и как да се възползвате умело от неефективните площи, като в случая ги инвестирахме в антрето, визитката на вашия дом. Декорирахме банята и запазихме препратката от концептуалната идея на цялото жилище. Всеки дом сам по себе си е уникален и примерите, които ви даваме тук, могат да служат за дизайн и идеи, но не са приложими за всеки конкретен случай. Затова може да се възползвате от нашата услуга индивидуална консултация, информация за която ще намерите на нашия уебсайт.
Доброто разпределение ще ви даде възможност за по-лесното и елегантно декориране на вашия дом, както и за идея за дизайна на вашето жилище. Изпратете ни въпроса си, като го подкрепите с архитектурна подложка или чертеж и ние ще ви отговорим в рамките на 24 часа. Дизайн посоката ще бъде предмет на друга наша рубрика и там ще се фокусираме върху избор на цветове, стенни облицовки, подови настилки, мебели и материали. Станете наш абонат за повече дизайн вдъхновение. Ако ви е допаднало видеото, ни подкрепете с един лайк. Още от нашата работа може да откриете на Милиори Дизайн БГ и като ни последвате в социалните мрежи. До нови срещи!